Здравейте! В това видео ще ви покажем как изглежда обобщеният изглед на вашия акаунт в Livo и как да се ориентирате в най-важната информация още от началния екран. В горната част ще откриете всички важни действия и справки, които може да използвате с един клик. Например, масов разход, масови съобщения, плащане с файл, справки за такси и длъжници, нередности и много други. Под тях се намира панелът с статистика за целия акаунт. Тук виждате общия баланс, общо задължения, брой сгради и апартаменти, колко апартамента са с задължения, активни нередности и други индикатори. По-надолу е таблицата с всички сгради във вашия акаунт. За всяка сграда виждате име на сградата, колко апартамента има, какъв е текущият ти баланс, общата месечна такса и задължения, процент събираемост, активни нередности. Например, виждаме, че сграда Дария Резиденс има 30 апартамента, текуща каса от 286 лева и 72 стотинки и 23 апартамента с задължения. Така, още с влизането в Livo имате пълен контрол върху финансите и състоянието на всички ваши сгради. Удобно, ясно и без излишно ровене.